О, полицай! Къде стрелят? Ей! Некова! Още не мога да готвам! Ама не мога да готвам! Аз си го пълна! Ама още не мога да се готвам! Кой кажа, не дейва! Ти сме спрятката, не стъме го! Ама не отиваме, майче! Ти са спрятката! Спрятката работи, ама хората не работи! Как не работи спрятката? Ама чакай да се отправим, чакай, готова, виж какво стана, джип много става! Сержант Старле! Документ за проверка! Здравей, Олчай се казва. Дай документите, що? Къде са документите? Чакай, ма. Тук някъде служи. Да, остава палката. Ама, той служиш там палката, че драшкаш камиона, бе. Че драшкаш камиона. Ти къв ще викаш на полицай, бе? Къв сте ти, бе? На ти една бомбона сега не заидах. Това с платойта ли, бе? Не знам от... Намери там на улицата, бе! О, ти без колон вървиш, бе! Ама забрави, ама... Ей, къде... Къде ти е колона, бе? Ти колон нямаш къде... Как нямам колон, ма? Тук не... Си зад колата! Ама ти завариха вратата, помогни от другата страна, бе! Ама каква кола ще имаш ти, бе, ей! Ама завариха, бе! Взимай си документи! Тези майстори заваряват всичко, бе! Откъде ще слезеш ти, бе, ей? А помогни да бутай малко така, да излизаме! Аре! Аре! Как да направим? Аре! Бачоста! Аре! Каква клаймаш това, е? Ама малко! Чакай, бе! Чакай! Слай, бе, така! Слай! Ама чакай! Ама не дай, бе! Ама не дай, бе, шефе! Чакай! Дай! Нямаш кола, ще пишем бележки. Ама стига с този бележки, бе! Не дай, бе, доктори! Бележки ще пишем, няма. Ама не дейте, бе, чу! Виж, 300 лева глоба. Ти караш открадната сигурно колата, нямаш документи. Ама не дей една бомбона да там, ма не дей остави, ма... Как е? Дай да ми. Тук че е от най-модерните. Ама, тук няма да стане. Аре, ето къщите. Той става вече, той става, айде. Качвай се. Ако мина от друг път, тук да умра. Ако мина от тук да умра. Как няма да минеш? Другия път, ако се минеш, другия път няма да. Ако мина от тук път да умра. Това е тази кола, бе, ей.